добре да позагледате и аз. Наричам се Надежда, Надежда от Надежда, нали ще ме изпратите до нас? Приятно ми е, казвам, аз съм Петър, не са ли ми разправили за мен? За Петър четвърти километър, грамотен неосъждания ген. Мама крачи по тротуара в тихия град. Мама крачи по тротуара в тихия град. И до Надежда тъмната алея, отдавна вече зная наизуст. Отходене по нея, престаната по нея, и ето, че приличам на Исус. Четвърти километър е далече, и братче, докато се прибереш, започва да се зъва, а добре, че не ме е страх да повървя и пеш. Чули стъпите по тротуара в тихия град. Чули стъпите по тротуара в тихия град. И плаха я помолих аз накрая да я изпраща вместо дома. До спирката на тая, а после на трамвая, а по-нататък може и сама. Обаче знаете ли, без трамваи пътуват граждани какви не. И там Надежда с друг се запозна, да беше се сбогувала поне. И в късни нощи другия младеж да ходи до Надежда бил готов.